Здравейте, аз съм Анги Фердинандов, фитнес инструктор в Fitness Pulse и Spa West Park и днес ще ви покажем една примерна тренировка на открито за гръб с моя приятел Иван Кръстанов. Първото упражнение, което ще направим, е за широкия гръбен мускул, набиран със широк хват, в случая с тежест, с колан, която се връзва през кръста, защото ванката е вече напреднал и му трябва по-сериозно напрежение, което ще постигне, нали, с този колан и тежест, в случая 10 кг. Второто упражнение, което ще направим, ще ударим пак широкия гръбен мускул с гребане с штанга. Третото упражнение е пак вид гребане, така нареченото мечка или класическия вариант се нарича Т-штанга. То също удря широкия гръбен мускул и горната част. Следното упражнение, което ще завършим, е мъртва тяга. Важното при него е да запомните, че е много важно да го изпълнявате правилно, за да избегнете всякакви контузии, най-вече в кръста. Фитнесът ме кара да се чувствам много по-добре, физически съм по-активен и се чувствам много приятно. Заповядайте в нашия фитнес Pulse и Spa Люлин, West Park, където ще можете да се възползвате от нашата площадка на открито. Има редица ползи, една от които е, че тук винаги ще се възползвате от чистия въздух, който ще ви помогне много за вашата пълноценна тренировка.